Поздравление имаме също от певчески състав при пенсионерски клуб село Ливада, община град Камено. Пенсионерския клуб е дълголетие с художествен ръководител Елеонора Калчева. Здравейте, скъпи приятели от град Бургас! Тук сме по покана на госпожа Вяра Андонова, за да ви поздравим с днешния празник, празника на хубавата българска песен. С много от вас се познаваме, защото повечето от нас са бургазлийки, предпочели след пенсионирането си да живеят на село, на тишина, спокойствие, чист въздух. В уюта на селския двор, с цветната градинка, зеленчуковата градинка, плодните дръвчета, домашните животни и любимци. Верно, че е по-трудно, но затова пък резултатът е неописуем. Ние идваме от едно село, едно от най-хубавите села в България. За нас то е най-хубавото. Село Ливада. Намира се на 25 км северозападно от Бургас. В нашето село има най-хубавата почва, чернозема. Каквото се посади, пониква и дава плодове. Но най-ценното в нашето село, това са хората, чиято част смени тук на сцената. За вас сме избрали 3 песни от нашия репертуар. Песните са мелодични и много съдържателни. Дано да ви харесат. Приятно слушане! Presenta